ми лагва. Здравейте на всички, аз съм Суликс БГ и днес ще цъкаме малко компетитив на CSGO с Zero BG. И аз и Кнайтрект. Не го знам. Така, то в Мираж ли се падаме са? Чакаме. Така, че... Ами, ако снимам Сулик се завръща. фантазията, Сулик се завръща в Pro BG Games и във всичко. Един циганин, знаеш какво вика? Гледах в новините, бате, един мангасар, чу, седи на пейката и една баба го пита какво правиш и той вика. Даже го видях този циганин наживо в нашия блок, до нашия блок зад площадката и една баба го пита какво правиш и той вика проституирам. Днеска съм само сам сме терористи и... Днеска съм Не, сам контрасно. Днеска съм сам вкъщи. Защото дядо е И навън. аз само сутринта, дето... Така аз съм контра, да знаеш. Аз само сутринта. Хохо, Desert Eagle. И сега се взимам райфъл. Се взимам Нали да знам, че ако и ти си контра, всички сме контра. Да знам. М4А1. М4А1 съм аз. Така, бе, гранейц. Си взимам моя гранейдове. Кой ме килна? Бях аз с килна. Мадафака Ти си ще... от моя върнемот. Ай, Какъв гнуса, бе. О, абе, пето ми има на яко. О, зама. Сигурен човек. Това... Абе, пето ми драсна. Точно отстрани на тоя. И малко му направя. No help! как бе, стрелям го в главата? Един го стрелям в главата по един час. О, хора. А, Ма избирането ми на оръжие ще е трудна работа. Защото... Искаме... Само един Desert Eagle ми трябва, за да бият, за да спечелим. Аз с един Desert Eagle ги правя диви и щастливи, бат. ай, ще се пробвам аз ти за тигъл. Eagle е Не стана за ти за тигъл, тия са някакви хакери. Не ще хакери, защото сигурно защото съм силвър Elite и е пуснал с малко по-добре. Бат, Е, аз... това новата... А що така прави? Би трябвало да пусна с по-слабите. Ами, то пуска в момента ти Silver 2, аз съм Silver Elite. Ще пусне играчи между Silver 2 и Silver Elite, значи Silver 3, Ти Silver Silver 4. Elite ли си, бе, бат? Да. Супер. Това е каното ти играят. Ами не са толкова добре. Е, по-добре играят, знам така че. Се. Че кога си купи тези скинове? Кога успя? Мада, 2 седмици не играх с тебе и ти си накупил смъти скинове. Аз ли бе? Да. Какво бе аз? Хора, тук става някакво настроение на микрофон тук при мене. Трябва да си настроя микрофона, удобно да ми е. И така. Тук. Надявам се да се чувам добре, дори микрофона да ми е развален. Трябва да си го лепна с лепилце, бе. Те така ми седи на едно място. Хора! Ще съм тъмна за малко. О, Не, няма сега си го връзвам. Какво ще си? Тайм аут, ама няма си го връзвам с лепилци, защото няма смисъл. Няма си го лепа, де, можеш. След комплект ще го лепа с лепилци. Микрофона, защото ме дразни. Слизам и до едната цица и ми се чува цялото. Какво? Слизате до кое? Цицата, бе. До кое ти слиза? Ти сега снимаш ли още? Да, снимам. Хай тим. Ей, трябваше да си сложиш това на Buy Power, за да стане и тримата като отговор. аз ще го сложа, изчакай малко съм. Аз имам лунг. Ей, някой да дойде на Ато. А, добре, някакви идват.
Ти ли си направил тима Buy Power? Не. Теди ме покани, а той беше... А той е... Не Хора, знам, той тим беше някакъв. аз седа тук на това, на Пит, на Пил или Пит ли как си? Фит, На кое? на Фит, ще стоя на Фит. На ми? Те са на Б. Сигурно. Да, то се вижда нормално. Аз съм носен кръв, Фит. страх ме Аз да съм на Фит, не съм на Мид, на Фит. Стига бе! Как не съм го оцелил? Ех ти, що си яфака. Сега идвам. Така. Няма се лепо микрофончето, няма смисъл. Се лепо микрофончето. Ти що е тука? Тия ще искат да те кикнат. Ама няма да... Защото ние ще попнем за мен, нали знаеш? Тук съм. Супер, след триумф сме Buy Power. Ама тия са някакви... по... от нас. Кой е оранж? Аз съм Не Джуд. знам. Да, не е някой от нас, така. Бате, кой се Пак пробваме? ли са на Б? Еми, бомбата е Б. Фъки Несо! Той е тука. Добре, взех двама. Този глупав ли? А ти кой каза, че си Silver Elite? Да. Браво. Един приятел е Private Rank 2. Лалалалалала. Още. Аз съм корпорал нещо си. Обаче за втори път го такова. Кой е жълт? Аз. Добре, Иво, ти си с мене. И това, май. Да, и Найт. Виж. Той е отляво, може би. Беше отляво отделен. И той има едно АВП, тяхна база. Къде бе? Тяхна база АВП. Стига бе. Вземете ми Терорист бейс. Ивайло. Охо. Взех ти банана, бат. И мамчето. Да, вземи Той не е хубав Браво. банана. Банана не е хубав. Защо бе? Така, защото Това не е мирише на пишка, бат. Те си мерят чурките, бат. Бели са. Аз чуя как го оцели, като ти не го оцели, ами то някак малко отстрани. То винаги май така става сърпет. Да, бе. Ивайло побързай. Бързо, ходи натам, напред, бързо, бързо. Какво мяташ бе, там няма никъде да иде. Защо мяташ бе? Не съм я. Бързо, лошо точно. Той е бил зад мен. Ето го там. Сейф, бързо, сейвни. Убий го. Това беше късно всъщност. Аз не го видях, човек. Усрах се жестоко, направих 3 кила и умрах. Посрах се. Сега ако загубим... Бате, той ще е всичко заради мене, да знам. Пайло, виж му бананчето. Този банан И аз си го толкова мушкай, бе. бананист. Я си го мушкай, бе. Казах ти да си го мускаш. Така, няма как. Тия са на шорт. Шорта ли са? Ами някакъв метнал там. О, килнах първи си кил. Килнах. Шорт ли са? Да, там са. Един на мидъл. Аз съм на андъра.
как бе? Стояно точно в него и... И то е Маниадо 78 с някакъв сексапилен пистолет, брат. Майко. Тя бомбата не е така, човек. Как го прецака? Отиде он там, ако вземе акато му ще има по-голям шанс. Не, той е по-добре, ще му стигне и да го вземе и да сейфа, ама. Сейф. Колко още рунди трябва да снимам? Колкото искаш му. Аз до 15 рунда ще снимам, нали се сещате? Половината компетитив и другата половина ще снимам пак. Нали, на два епизода ще снимам. Абе, Васпа е най-добрата игра на компетитив. Мене на Сулекс, ти я знаеш. Дето, Моля? коя ви е най-добрата игра на компетитив? С около 60 кила. Моята е 40. То Зорон ги цепеше като вибратор, бате. На трета степен вибратор, бате, с Android, бате, как ги цепи. Wi-Fi. И аз, защото ще един приятел играеше малко по... Мисъл, он не играеше... Мисъл, едно чувство, че не играеше като за Silver 4. Опа. Играеше за Silver 4. Играеше малко. Ти му каза, че играеш. Ти само каза, че после играеш. нещо се... Какво? Ти само каза, че играеш за Silver 4. Оная компетка, която игра, то ние играхме аз, ти май беше, не, Иво, ти само гледаш, защото беше в Веско, и един приятел, он, Теди, нали го знаеш? Дето играхме. Аз Бате, Да. също знам. сега ще приема към Friends. Дето ние като играх, Сега ще приема в Да. Friends, ли си чули? не помниш ли, дето След вие, това. ти и Дежокер бяхте от другия отбор. Да, бе, човек. И той беше от нашия отбор, иначе играхме, а следващата игра, където беше на Dust 2, ние го буснахме. С Теди, той където играхме. Ние го Смолко. буснахме, затова е... Човек, нашия ебати попакал с тема на 14 кръв. О, на нашата база, всичките са на нашата база. Всички. Цяла купчина, да знаете. Само на... чакай. Към нашата база. Към нашата база от Кнайц, рек. Имаше някакъв дет беше зад нас. Иво! О. Ти си мъртв. Аз са... Значи е тук беше. тук, са вдясно. Значи той май е тук. Камато са всичките, камато. Беше 40 хъпа, малко. 30 и нещо. Човек, ай кикнем да пъниш, защото има остане на 14 кръв. Кой искаш да кикнеш, бе? Аз знам как се кикне. Оф, Този майко, ще загубиме. Това ще бъде ужасно. Голям Не, тазва. ти ядосах, защото аз играх толкова много време повече от него. И толкова се опитвам и се упражнявам там на мапове. Да, бе, бате, то... Че Не, имаше да- слушай, то не е... Те просто са го дропнали, бате, какъв е проблема? Не мога ти да си винаги най-добър, не мога и аз да съм винаги най-добър. Не се знае, той играеше Не, за... но просто Той не. знаеш колко добре играеш, той не умираш изобщо. Питай го. Той не успяваше да се прицелва и такива неща. Тук няма никой, Иво. Бате, и ти не можеш, Ама и аз има не няко- мога. Е, Само да, ама... Просто си смолквам, фърлям си гранатите, не ми трябва. Просто ги купувам, защото ми е яко да фърлям гранати. Аз ще застана... С 4 кила съм, дали ще успя Знаете да ли едно направя? тайно място? Елате тук отгоре на кашоните на бът. Отгоре тук на кашоните. Виждате ли? Да, без знам. И там горе Не, на много скелет. тайно, На защото скелет. На Там скелет. мога... Да, и това го знам. Аз ето С тук. 4 кила сама искам да направя.
non-scope. Браво, бе! Хайде. 100% от отбора съм водил. It's going down through. Такова. Искате ли малко music time? А? Music time.